Hello, spell it. Всичко наред. Тони, да към си. Диште с тия биатерин. Да, напред те с дух. Адам Дирте, ние ли можем да как се качваш? Чакай да го видим как такова дири тогава. Но бак са няма. Колко? Час, два, нещо такова. Добре. Трябва ли да викаш? Ще така е много добър.